Ай, после извади другия. То няма сила. Той е по-лек. Той е 200 грама вече. Трябва да напълваш. Да. Пробвай сега с на Велистав, малко по-надолу да видим разликата. Сравнение, чакай сега. Аз се помолих обаче. Ти клипче ли правиш? Да. Трябва да се види разликата. Дай сега, една идея по-надолу, примерно. Не от другата, от тази страна, да. Чакай малко се опиташ. Опа. Много ниско почва. Чай, че си фърчи така. Иба майка. Не ми е удобно обаче вече. Да. Останах. Добре, дай малко навър. Ай, продължи там долу, долу. Така ли? Да се вижда разликата, не? Аз тази страна ще почна. Добре, чай ми аз от другата страна. Ще ми е по-удобно тази. Да, отдолу направо на дебелото. Тук ли? Да.